Поздрави на всички в канала Майка. Искам да ти отправя едно предизвикателство, Михаил. Ако фанеш риба по 60 см, трябва да се пострижиш. Предизвикателството прието. Поздрави, да бъдете живи и здрави. Twitch, пауза. Catch and release е нашата кауза. Поздрави от мен, Килата Майка, за всички в канала. Гледайте и надявам се да имате добър улов. Аз като варнаец обичам най-много дребната риба. Здравейте, твичери! Днес рибола почва с фолстарт. Някъде съм си заврял ключовата от мазето, търси ги с нощи 2 часа, сутринта 1 час и ги няма никъде. Ще се налага да разбиваме мазето. Мисля да използваме тази въдица. Риболова ще бъде от лодка, така че ни трябва лодката. Няма как да я надземем, не може да се вкараме 3 човека в една малка лодчица, така че ни трябва втора лодка и трябва да я вземем по някакъв начин. Добре, че срещнах един комшия от нощ, на който се прибираше в хода да взема от входната врата, да не се налага да разбиваме и нея. Взех щангата, хора, да не се налага да разбивам. Взел съм една шепа ключове, всичките ключове от нас, които са резервни, да се надяваме някой от тях да стане. Защото тук в хода, като влезе някой крадец, бият много, много. Иначе ето го бейби катинарчето. Тук са ми разбивали мазето предишния път. Ето как са изтърбушили този катинар, някакъв ефтин джоз. Низа. Стискайте палци, да не ключ. Низа. Е, това е. Дълно се случи магията, че иначе... Еми, това е, хора, няма да разбиваме за радост на съседите, защото е 5 часа сутринта и извадихме късмет. Останете с нас да продължим риболова. Ей, твичери, днес правим 2 челенджа. Аз си ще изпълна челенджа на 100 кила. Трябва да се пострижиш. А тук двете момчета ще правят челендж канибал срещу фиш. Кой ще е с канибал и кой с фиш, момчета? Ще видим. Аз съм с канибалчета. Ванката е голям зар, така че... Ванката е с канибалите, Цецо ще е с фишовете. Принципно е зар ванката, ама фиша си е фиш, така че... Тяхната е лесна, а аз трябва да си спасявам външния вид, защото килата ми отправи няма такъв челендж и ще бъде покъртително, ако не хвана риба над 60 см. Така че останете с нас, ще бъде мега забавно. Да. Така, момчета, как отброяваме точките? Риба точка, над 500 грама риба 5 точки, над кило риба 10 точки. Точно така. Съгласни ли сте? Точно така го правим. Цецо? Съгласен съм. Ти ще играеш ролята на фишмен, той ще е ванката канибала. Канибала ще те изяде, мишка. Виж сега какво става. Аз пак и той излечи гръба с пълни сили. Гледай сега какво става. Такива са от... С тая бебе бяла съм си запостришка от всякъде, момчета, а трябва ми нещо 60 см. Редиш такива 10. 4 такива и подреди на лоб. Тие малки вампири и 4 такива няма да стигна. Бамбина, но и тя няма 60 см. Избега. Айде. 10 точки. Това силиконът тежи повече от воблера. Още едно бебе бяло. Търсиме баба, има ма нещо тие, само тие се обаждат. О, то добър, бе. Добър, бе, добре, че е рапта. Тук няма малки, бе, човек. Значи повечето са и такива. Няма 300, брат. Дръж, не изпускай. Няма, е там със средата в канала. Тя, виж, тя се върти като силикон. Браво. Чай не се откачи, че върви бавно. Ти с тия фишове вата ги смазахте. Вампирче, виж какви зъбки има. Ето, е тази аквариум. И ти ли си? Ти беше майко стур. Мара. Воблер, тая е второто кутило, има и по-малки. Педия, номер 8. Сафрит. 8 на 0 за феша. Къде, бе? Малко по-голямо, ето. Номер 9. Момчета, аз тия риви 60 санта. Ми струва мираж. Направо съм се изгорял от сега.
9-0, аз не съм близо до 30 см. Да ти дам един циклоп, той се тегли повече. Е, тая от по-едрите бе, брат. Тая е топалка. Топалка се, брат. Айде, тая поне се освободи от само себе си. Цецо направи 11 точки. Вече не мога да го биеш и с 2 кила. Тези от малко по-едрото котило. Тая не мога да изкарам. Аре бе. И за пъл... По-голямата е, ето. Моята е тигър. 60 сант. Я да я видя твоята. Гледайте сега, Цецо мята голям фиш за големи, аз мята малък за малки и вижте какъв е резултат. Моята е двойна. Колко точки си направя, Цецо? 12. Е, искаш от един път, ама май няма стане. Той Цецо ще ги докара до 50. Въпросът е, че аз не мога да фана ванка, обречени сме ние с тебе. Той те би на 0, аз 60 санта риба не виждам, даже не приближава. Аз имах миналия път някакво такива удара, брат. Е, така сам го взе и я потопи. Айде, от... Да. Костуряк е, той дърпа повече. Не. Бевенце, ама костурчи се пак. От тази падва, брат, е, сега ги убивам. Аз съм за 60 см. Май, че ми взе 25 лея за изработката само. Е, броя ме, 10 точки, брат, 10 точки. Над половинка. Е, тази риба сядете отдолу. Е, тигре. Голям ли е, бе, Цец? О, бяло. Е, тигри. 10 точки. О, удар, браво, бе, ванка. Айде, а това некъде, това тегли към над кило. Айде, банка, айде, че се дадете на 20 точки, 27 на 20. Айде, браво! Айде, браво! Охо-хо-хо-хо-хо! Същата е, браво е, тигри! Тук е пълно в момента, че ги смажам. От тази страна не я виждам. Хвана ли? Махни се това, само ще удар. Ще удар. Нищо, тук ги са събрали много яко. О, пак е от той котило, брат! Отпусна, пусна, пусна! Пак е от той котило, брат! Как от той, бе? Или костур. Е, откачи се. Абе, не бе, брат. Не бе, закачи се, не бе. Не бе, да идва към мен, бе, ето. Костур е, може би. Не, кво е това, бе? Това клен ли е, бе? Какво? Ха-ха! Я пусни видеото, бе. Аз не съм го спирал, май. Аз не съм го спирал, моето, бе. Абе, какво е това, бе? Това е клен дюга, бе, брат. Ето го откачи, бе, дай го. Да голям бе, аз ти казах, че не е. Единичка, единичка. О, как единичка? Това е 10 точки. Ще го мериме. Ще го мерим. Ще го мериме това. Ева, нищо, 31. Една точката водим. Чай, това, абе, това е като... Е, това е точно размер лихнус, брат. Виж го точно е така, как се е изпомпило като лихнус. Ей, кепа, кокале! Режи го! Ай, кепа! Стой, бе, стой! Голямо ли е, Цецо? Голямо е, брат, клен ли, бе? Пак ли клен, бе? О, буца, буца, буца! 10 точки! Това е 10 точки! Това сигурно може и над кило! Тък му угасих камерата! И ето я! От големите ли, бе? 10 точки! От тя, кой трябва, бе? Та е мой да е, 20! Не, ама е точно. Десетка, първо е звъдиш. Цецо, силно застрашен си. Гадай, зумвай, половин килограм, пичове. Това виждаме, че е над половин килограм и Цецо е силно застрашен. Заплетох. Заплет си, едно ще заплетох още една. Но няма време за губене. Колко е резултата? Колко е резултата? 57-51. Забравяй, че има още 8 точки от клена. Как? Ще видиш как клен се дето го признахте за 2 точки. Я бяга от тук, бе. Ще се стъжне. Почва да му става лошо, лошо, ма. Отвънка като го измеряте, ще се стъжне. За 5... Удар ли, бе? Вече обърнеш лодката, бе. Удар ли, бе? Чиба, бе! Чиба, бе! Аре, каубой! Знаеш каква е 10 санта писалка и ти бием? Аре, момци, стана много напечено играто.
50 на 51. Въпросът е за риба. Той да хване 10, аз само една. Аз съм 51 да. Също. И да бе, аз една хващам. Равни сме в момента. Тебе ти смаш, не, бе, ай, то е 51. Аз съм 51 също. Да, 51 на 51. Обаче ако обрим гледа... Аз съм и едно, бе! Ти си едно, защото фана една малка. 51 на 51 равни и момчета не може да завършите наравно. Трябва да има победител. Трябва някой да скочи в гила на минус. Ужесточена битка, последните секунди на матча. Цецо върти руска проводка без да джигва. Ванката и той не знае какво правим в гилови. Цецо играе с малки риби, а ванката с големи. Това фиши, не се приключваш директно. Видях се, която имам перо. Каубой, той те удари. Последните минути на матча ще са само ти. Обаче положението е много напрегнато. И добра. Цецо е с 30 риби, ванката е с 4. Обаче резултата е почти равен. Сега като изкара още една така огромна и приключва играта. А една-две кила направо решава битка. За мен още в самото начало беше ясно, че риба 60 см няма тук. Така че всичко беше предрешено. Може би ще пробвам още един риболов за щуки и тогава ще изпълня челенджа. Така си подсигурява победата, така че дори ванката, ако хване 10 точки, т.е. някой е над половин килограм, пак Цецо печели. Точваме сега накрая властта, знаеш къде се дават? Накрая на Дунава, моето момче. Знам, аз знам. Оттам съм. Та не е лоша. Хвана ли бе? Спарцал. 52! 52! Дай го не сам. Дигни да се види пред камерата. Камерата. 52. Какво има на това въже? Нието. Има тук вирбачета, фишчета. Ние така да го срежаме това, да си го вземеме. Укъцнеме това коченце малко. Бе, ще ми срежеш пръстни за 50 стинки. Никога не може да ти го срежа. А, да, верно, има някаква блесна. Ама, има и вирбел, его е, още един. Има и вирбел. Не, това съм, просто съм много миди. Това е хора, челенджа приключи. Цецо печели с 52. На 51, 50, добре, 53, на 52, всъщност това е разликата, една точка. Цецо хвана 30 риби, а банката хвана само, не, 6 и една малка. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете subscribe бутона, абонирайте се, натиснете и камбанарията до него, това е много важно и споделете видеото, ако ви е харесало. А челенджа с килата майка ще продължи в следващия клип. Трябва да се пострижиш. Така че си давам още един шанс в следващото видео. С щуки, понеже те са дълги и ще ми отърват кожата. Айде, чао и до скоро. Скриха ли се? Попора е тук мръднаш така. Не знам колко време издържат под вода. Сигурно тежат по 5-6 кг тия животни. Ядат растителност и папури и явно добре се развиват, а са привнесени видове, обаче на повечето места е пълно с тях. Особено тук около Пловдив, Пазарджик. Първата риба за деня, хора, за съжаление не е 60 см и май ще се стрижа. Но пък е добър старт за деня, защото се бяхме отчаяли, един час мятахме и нищо. Надявам се да успеем да хванеме още. Айде! Обещанието си, обещание, хора, отивам да се постригвам. Наблизо в квартала има мега якото мен студио за бради, така че отивам там. Какво да направиш, миналия път хванах 270 метра, този път късмета не ми излезна. Я съм предизвикателството, така че отивам. Не че нещо, но тази коса я пускам още откакто бях на Сейшелите. А това беше сигурно преди 2-3 години. Ако не сте гледали видеата, оттам с акули, грамадни групери, приключенията на острова на Принца на Дубай, може да отидете и да видите. Доста интересно сериал, че се заформи там. Та общо взето някъде около 3 години пускам тая коса и не заради килата майка, ще се раздела с нея. Какво става? Здравейте, шефа!
тук в мушката стая, докато чакате някой да се пострижи, може да си мятате дарци. Ти градски си. Не знам дали си ходил на тази дискотека арена, да беше на три етажа. Е, ходил съм как. Оли си? Значи си в старата школа. Освен пяна в партито, не знам дали си ги виждал тия, дето гонеха един шаран в един басейн. Който хване шарана, печели бутилка водка. Да. А, ломската беше култ. Ма ние един път не ни бих. Ние един път. Да. Това е много добре. Дали? Е, много добре. Виж, във Враца бехме отишли с едни врачани там в тоя дискотека Буркан. Mm-hmm. И каме, аз си не стана ни един бой и към 5:30 в една баничарница. Mm-hmm. Е, почнаха фърчат баници, кифи, няма такова меле направиха нека. А тък му си вигаме тук във Враца само легенди, пък не стана боя. Така е супер. Мерси, Боби, стана къс часовникарско изпълнение. Всичко ток. Ако и ви искате такава прическа, може да посетите Cutman Studio. Линк ще има долу в коментара и долу в описанието, така че може да видите. Предизвикателството е прието. Изпълних моята част от сделката, остава 50к, така че шервайте, тогава ще си направят татус. Шер. Поделете се това видео с приятели, абонирайте се, защото остават още много малко до 50к. Айде, чао!